Те са зелени, те са зелени, те са зелени, те са зелени, те са зелени. Има точно три очи, те са зелени, не вървят по пътя по тях те са върви. зелени, Могат да ядат дори с лъжица без сърце, което обичат най-много чорбашки бе. Извънземното жарал, една вечер си лежал, докато ревал на турски сериал. Видял случайно на един друг ТВ канал в под прикритие открито да извозва труп в човал. И двете му очи са взели, а третото в горли. Ядосал се на тия продуцентски беге курви и пратил сигнал в далечната Омега. На оръжие, брате, че тука мамата се жега. И кодираното съобщение заминало в космоса, докато жарал си мислил: тия много прости са с мозък, не на кокошки, на техните яйца. Си щекат като лаврички по росната трева. 3 часа по-късно, напъствани от компаса, зелените взривели и се приземили върху наса. Ама им дал на късо нещо, едната маса запазила и плана се объркал на летящата ескадрила. Объркани започнали да кръжат около земята синя и каснали в София, мислики, че е безлюдна пустиня. На летището ги посрещнала с хляб и сол делегация, партийни консумолци, преминали през ферментация. Добре дошли извънземни, носим ви бутилка бренди. Мисля, че трябва да ни плащат повечко вредни, казал едно зелено след кратката бластерна битка. Обаче е доста вкусна тая землянска питка. И чули най-случайно недалече някаква престрелка, където се осъществявала наркотрафиканска сделка. Телепортирали се веднага на мястото на това събитие и станали свидетели на снимането на подприкритие. Опукали си пуканки с мозъчни вълни, бутилката бренди отворили, разсипали в чаши 63. За фон си пуснали Иги Андровски, изучавайки от него земни маниери и обноски. То не може да се отнася тъй с теб. Сипи ми Джак Даниел с 3 бучки лед. Си чувал райски глас на Иги през YouTube. Ама това момче ми се струва, че е ходещ труп. В този момент на снимачната площадка пристигнал индивид заболен, ей за забратка. Окован целия в експлозив, драматично, но преди да експлодира бе отвлечен симпатично. Те са зелени, има точно три очи, те са зелени, не вървят по пътя по тях те са върви. зелени, И могат да ядат дори с лъжица без сърце, което обичат най-много чорбашки бе. те са зелени, има точно три очи, те са зелени, не вървят по пътя по тях те са върви. зелени, И могат да ядат дори с лъжица без сърце, което обичат най-много чорбашки бе. Мозъка ми даде засечка. Здравейте, включвам се директно от малката мечка. В момента съм затворник без надежда, без изход. Отвлечен съм от марсианци с неизвестен происход. Подложен съм на разни експерименти. Закачили са за члена ми неясни сегменти. Изтезават слуха ми с музика хиперактивна. Пускат ми полигенова графа, бобо и дивна. Подозирам, че целят да притъпят сетивата ми с тия звуци. И успяват вече, не чувствам краката си. Излъчват постоянно нови български сериали. Измъчват ме и бръстат моите пищяли. Не знам колко дълго ще мога да издържа. Инжектират ми анаболи с инжекции в газа. Мускулите ми нараснаха значително, но даже като мигна и усещам, нямам сила да го вдигна. Разбрах името на един от моите похитители. Казва се Моисея, пък на брат му Ангел викали. Изглежда ми познат, прилича ми на Турбастор. И май съм го гледал в някакъв си X-Factor. Имплантираха ми някакъв чип, който влияе на мозъка ми и ставам тъп и свит. Под въздействието му започвам да сънувам педали. И за малко да ми хареса сериала "Къде е Маги?" Май ще раждам, защото имам разкритие. На видеозона видях Иво от под прикритие и каза, че ще ме смаже. И в този момент ритна и стомаха ми заприлича на зона безмитна. Намирам се под непрестанен стрес като в маршрутка. Гледа ми се кофър, пистолет и една смърдяща путка. В този космически кораб няма даже и парно. Аз съм вързан към рентгенов апарат и той отчита вярно. Ясно забелязвам как от черния ми дроб излизат втори и трети пенис и заприличам на октопод. А структурата на пръстите ми е странна и съм уверен, всеки един мой пръст се е превърнал в среден. Сега ви оставям, защото трябва да почивам. След 15 минути ще ми имплантират клитори. Моля, ако някой получи това съобщение, незабавно да изпрати междузвездно подкрепление. те са зелени, има точно три очи, те са зелени, не вървят по пътя по тях те са върви. зелени, И могат да ядат дори с лъжица без те са сърце, зелени, което обичат най-много чорбашки бе. те са зелени, има точно три очи, те са зелени, не вървят по пътя по тях те са върви. зелени, И могат да ядат дори с лъжица без те са сърце, зелени, което обичат най-много чорбашки бе. Left you must keep. Must left you keep. You left keep must. Must you keep left?
Cuba.